Добър вечер, приятели! Остават броени минути до закриването на кампанията. Включвам се в петък вечер, 23 часа. Както знаете, утре е деня за размисъл. С молба. Основната ми молба е не се двоумете, отидете да гласувате. По този начин ще намалите тежестта на купения вод, на корпоративния вод. И е много важно да не давате правото си да определяте бъдещето си сами, да не давате правото си на глас на някой друг. Отделете си тези 15-20 минути, половин час, ако щете. Важно е. Нека излеземе масово, нека да има голяма изборна активност. Ако сте решили да ме подкрепите, признателен ще съм ви. Знаете, коалицията ГЕРБ-СДС плюс преференция за мен 116. Приоритетите ми, които съм си поставил: промяна в закона за оръжията, по-строг режим за въздушни пушки, газови пистолети. Знаете, че имаше доста инциденти, дори самият аз бях забъркан в един такъв инцидент. Искам по-стриктен контрол, прецизиране на контрола на хора, които си позволяват да карат пияни или употребявали наркотици, по-стриктни санкции, отнемане на автомобилите, защото когато му отнемеш книжката на един човек, който е толкова неосъзнат, той просто ще се качи на друг автомобил и проблема си продължава. Да, ще кара без книжка, което е, нали. Книжката просто сама по себе си, че нямаш, не те спира да си убиец на пътя. Дигитализация. Силата ми, знаете, това дигитализация на процесите, опростяване, скъсяване на цялата верига. Така че това са моите каузи, за които ще се боря. Поне на първо време. Имам още доста неща, които са свързани с детски площадки, детски градини, облегчаване подаването на сигнали от всякакъв тип. Било то стари автомобили за постели, които седят по паркингите и само заемат място. Било то шахти, липсващо осветление, счупени лампи и така нататък. Имам доста идеи. Ще се радвам и на предложение от ваша страна, естествено. Ако бъда избран за депутат, обещавам да имам поне 2 пъти или 3 пъти месечно открити приемни в района, в който съм. Това е 25-ти МИР. Знаете, той включва едни от най-големите квартали. Така че ще се радвам да поговорим, да ни дадете предложения, да обсъдиме идеи. Няма повече да ви натоварвам, тъй като е доста късно. Пак казвам, ще се радвам да ме подкрепите. С преференция 116 съм, но и да не ме подкрепите, най-важното е гласувайте, защото е важно да сме активни участници в определенето на нашето бъдеще, а не само да роптаеме и да си намираме оправдания. Лека вечер! Благодаря ви, че слушахте това видео. Бъдете здрави, усмихнати, позитивни и се надявам, ако някой мисли, че съм се променил или че съм изневерил, бил съм зомбиран от ГЕРБ-СДС и така нататък, това мнение да се промени. Те си знаят кои са, писали са ми във времето. Благодаря им за критиката. Ще разчитам на тях, ако видят, че се зомбирам, да са също така критични. Не вярвам, че това ще стане, но разчитам да ми пишат и нека да имаме един хубав дебат, дискусия. Не искам да се караме с никой, напротив. Според мен интелигентните хора могат да си кажат истината в очите. Разчитам на интелигентен разговор, разчитам на външна критика, носена критика, носена самоирония. Така че благодаря на всички предварително. Дори да не гласувате за мен, отидете и гласувайте, дайте си гласа. Лека вечер. Видеото става малко по-дълго от това, което очаквах, но дано да не съм ви досъдил твърде много.